Малка е община Стражица, но голяма в сферата на туризма. Гостуваме в един съвсем нов ваканционен комплекс, където бяхме посрещнати от управителя Румен Денчев. Още от самото си изграждане през 85-та година комплексът е така замислен и построен, да бъде отдалечен от населено място. Наистина човек да може да дойде да се наслади на красивата природа, на чистия въздух. Старали сме се вилите, които предлагаме за отдих, да са уютни, хората да могат да се предразположат наистина към активна почивка. Самия комплекс предлага доста атрактивни занимания за нашите гости. Разполагаме с изовир, който е зарибен, любителите на риболова могат да му се насладят. Смея да твърдя, че и слабите рибари могат да се похвалят при нас с добър улов. Предлагаме конна езда, имаме коне, които са обяздени, има водач, който да развежда гостите. Комплексът разполага с 7 самостоятелни вили, в които могат едновременно да почиват до 36 човека. В една от вилите могат спокойно да пребивават 6 човека. Разполагаме с ресторанска част към тези вили, които освен нуждите на почиващите, обслужва и организирани тържества, празненства. Нашето предимство е наистина, че сме, може би, първите в Стражица. Надяваме се хората, които дойдат при нас да почиват, наистина да останат доволни, защото може би това е най-важното условие, един човек да се върне на същото място за почивка.